Как да прикараме кабелът да мине най-лесно? Взимаме го от този стоп отзади. Може да отворим тук тази кутия. Тук прикараме с един кабел някъде от порядъка на 4 квадрата. Минава. Трябва да излезе тук една дупка и пускаме на този фар, който е за стопа. Не стопа, ами всъщност за задната скорост. Ето го тук. Най-долу се пада. Трябва да го проследим. Проследяваме го става с мултицет. Като го прозвъним най-лесно и после си го прекарваме от тук. От тук леко отваряме тази кора. От тук го прекарваме. Тук. От тук го мушкаме отдолу. Тук го прекарваме, без да разтваряме не повече от 4 см. От тук го прекарваме. Тук пак с 4 квадрата жица го прекарваме, вързваме с изолирбан и го издърпваме. И после в най-трудния момент да прикараме кабел от горна страна, ето от тук, горе. Ще покажа с пръст. Тук отгоре го вкарваме. Тук някъде от тук го вкарваме. Тук някъде има една дупка малка. От горна страна се вкара най-лесно отдолу. И тук вече където дойде, докато се покаже. Малко зор, но няма как. Мъчих се от тази страна, отдолу нагоре, но това е най-трудният вариант. Отгоре надолу става по-лесно.